Здравейте, уважаеми дами и господа, на 21 септември, събота, часът е 17, гледате града днес, аз съм Татяна Кисьова. В днешното издание темите са няколко. В първата част какво предстои в традиционната вече седмица на православната книга, която ще се проведе от 23 септември. В студиото гост е протоиерей Василий Шаган. След него повече за творчеството си и за социалната обстановка ще разговаряме с Калоян Илиев Кокимото, добре познат на вас творец от Варна. В края на предаването в анонс ще видите част от интервюто с инженер Ташо Попов. Това е главният конструктор на танкера Хан Аспарух. Тази година се навършва 35 години от пускането на вода на най-големият танкер, произведен някога у нас. 76-та година, уважаеми дами и господа, е построен в корабостроителният завод Георги Димитров. Величествен, дълъг около 200 метра. Повече за това как е бил проектиран, какъв е бил идейният замисъл, защо точно 100 000 тона. Повече за обстановката и за деня по пускането му на вода ще видите следващата събота в специално издание, което изработваме в момента. Там ще видите и архивни кадри от Златният фонд на Варна. Цялата партийна номенклатура тук във Варна 35 години назад в чест на пускането на танкера. Наистина един величествен кораб и един чисто човешки разговор с основния инженер-конструктор. Благодаря на всички, които съдействаха така да издириме и кадри, и информация. Най-вече на Атанас Панайотов, говорител, пресата шеф в БМФ, който така помогна изцяло да организираме нещата, тъй като когато говорим за една такава тема и толкова години назад, без помощ няма как нещата да се случат. Сега, за 15-та поредна година от 23 до 29 септември ще се проведе Международния форум за православната книжнина и култура, седмица на православната книга. През тези 7 дни ще се осъществяват срещи с духовници, автори, издатели и читатели на православната литература. За изминалите 14 години проявата се превърна в очаквано и авторитетно събитие в целия православен свят. Неговите гости, православни автори на книги и духовници, дават актуален и понятен отговор на вълнуващи въпроси. Въпроси, които пряко се отнасят до човека в днешното му битие и до най-ценното от него – богообразната му душа. Седмицата се организира от 1998 година с благословението на Варненския великопреславски митрополит доктор Кирил. Таз годишното издание е в негова памет. Вижте преди разговора с протоиерей Василий Шаган материал от архива на предаването с доктор Кирил, за да си спомним за него. В края на миналата година Варна посрещна чудотворната светогорска икона Пресвета Богородица Геронтиса. Вижте повече от коментара на Варненския великопреславски митрополит доктор Кирил, светла му памет. Във втория ден на Рождество Христово, когато Православната църква прославя Божията майка, стотици посрещнаха във Варна чудотворната светогорска икона Пресвета Богородица Геронтиса. Тя бе дарена на катедралния храм Свето Успение Богородично от манастира Пантократор Фатон. Иконата бе посрещната с молебен в прослава на Пресвета Богородица, който бе отслужен от варненския и великопреславски митрополит Кирил, съслужение с епископи от Българската православна църква и духовници от манастира Пантократор. Светинята сътворила многобройни чудеса, е над 2 метра висока и е единствената мозаична икона Геронтиса в света. Тя бе дарена по молба на варненския и великопреславски митрополит Кирил, който наскоро бе на посещение Света гора. Иконата е направена от монасите на Светогорския манастир по спомени за оригиналната икона, която е била унищожена по време на иконоборството. Тази икона, която беше донесена от манастира Пантократор на Света гора, е опит за възпроизвеждане на оригинала, който бил в манастира Пантократор в Цариград, построен Алексий Комнин. Но този манастир е разрушен по време на иконоборството
И затова след известно време е направена нова икона, но не мозаична, която е подарена в манастира Пантократор в Света гора. Та е наречена старица, защото тогава духовният наставник на братята е бил болен и Света Богородица се е погрижила да бъде причастен преди да почине. Защото естествено тя е знаела, че той няма да издържи до края на Светата литургия, която обикновено нали, се причащават всички християни, в това число и свещениците. И затова си бил един от монасите казал бързо да свършат литургията, за да може да се причасти, което станало. И тогава нали, старецът починал. И затова нарекли тази икона старица, т.е. духовен наставник, която се грижи нали, за християните. Как да ги напътства в живота. И чудото, което станало в самия манастир Пантократор е, че тя предупредила даже монасите, че нямат вече зехтин в тези глините съдове, които те са имали, те не са обърнали внимание за това. И когато отиват в склада, виждат как гърнето прилива нали, с олио. И по такъв начин Света Богородица им помогнала нали, да имат за храна, за подготовка на храната. И разбира се, още много други чудеса, с което показва, че и Господ, и Света Богородица предварително знаят от какво ние се нуждаем. Но, както казва народа, че докато детето не заплаче, майката не му дава, така и ние трябва да търсим първо Божията помощ и покровителство на Света Богородица. И тогава тя ще го даде, защото Господ е създал човека свободен. И никога не нарушава тази свобода. Както и за Света Богородица, която е благовести за раждането на Спасителя, така и при тези случаи той, Господ и Света Богородица изчакват хората да бъдат подготвени. Духовно става въпрос. Защото който върши волята Божия и се старае да бъде достоен православен християнин, той, ето, даже предварително ще получи Божията подкрепа и помощ. Така че това е посланието и на тази икона за православните християни. Преди всичко ние трябва да се стараем да бъдем достойни, за да получим Божията подкрепа и застъпничеството на Света Богородица. Както и в живота. Значи първо ние трябва да дадем. Ние трябва да покажем, че заслужаваме да ни се помогне, независимо в какво отношение. И за това православният християнин трябва да се старае да бъде благочестив, смирен, да придобива благодатните дарове на Светия Дух, които са вяра в Бога, благост, кротост, въздържание и най-вече послушание. Послушание към църквата, послушание към началника в работата, където работим, защото по този начин ще има ред. Както и самия Спасител, ето когато все още сме в рождественските дни, той казва, самият Господ Исус Христос, аз не дойдох за да ми служат, но да послужа и да дам душата си откуп за мнозина. И той го направи. Прие човешка плът. Както казва апостол Павел, почини се на закона. Законодателят се почини на закона, за да изкупи тези, които бяха под закона. И той послужи на човечеството, като прие оплювания, мъчения, бичувания, присмявания и най-страшна кръстна смърт. Но той възкръсна и ни дарува живот вечен. Ето защо пък, мога така да кажем сега, православните християни почитаме повече възкресението. Защото само Христос, ако се беше родил, нямаше да има спасение. Но с възкресението
Той ни дарува живот вечен и по този начин ни спаси. Така че те са свързани тези неща. И ние трябва да се стараем да бъдем достойни за Божията помощ и подкрепа, която желая на всички. И много здрави, успехи и през наступваща нова година. Вярва се, че иконата отговаря на молитвите на възрастни и немощни хора, както и на всички миряни. Тази година темата на седмицата на православната книга е «Познайте истината и тя ще ви направи свободни». Истината е една – Христос и човек е призван да я следва. Гостите на форума чрез своите книги и лекции ще представят своя опит в пътя си на общението със Спасителя. Гост с коментар по всичко, което предстои в седмицата на православната книга е протоиерей Василий Шаган. Добър ден, добре дошъл! Добър ден! Вие сте отговорник за провеждането на седмицата и председател на храма Свети Николай. Ако може с няколко думи за тази годишната подготовка на вече традиционната седмица, посветена на православната книга, и защо, така, какво провокира изборът на така, този, казано на съвременен популярен език, лайф мотив, истината ще ви направи свободни, всъщност... един от най-свещените библейски постулати. Благодаря за поканата. И вашия въпрос ми навежда на мисълта да кажа, че тази годишното издание на седмицата на православната книга е особено. И особено поради няколко причини. Най-напред с това, че това е юбилейно издание, 15-та седмица на православната книга. Второ, че тя е посветена на две важни годишнини, 1150 години от Моравската мисия на светите братя Кирил и Методий. А знаете, че с тази мисия се даде начало за просвещение, просвета на целия славянски народ. И България, българския народ, начало с светия княз Борис I, може да се каже, че прие цялата идея на тогавашната империя и на и делото на светите братя, на техните ученици като дело, което те заложиха в основата на нашата християнска цивилизация. Цивилизация, на която до ден днешен ние изграждаме, може да кажа, нали, и своя менталитет и отчасти вече, за съжаление, своята държавност. И другата годишна, която е не малко важна, това е 1700 години от издаването на Миланския едикт за толерантност от свети Константин Велики. Тази годишна се чества в много градове по света, най-вече в Милан и в Ниш, където е роден свети Константин Велики. Между прочим, по край това събитие, специално ще имаме доклади от един московски професор и от епископа на Ниш, където в началото на октомври ще бъдат на световно ниво проведени тържествата по повод издаване на едикта. И трябва да го отбележим с сигурност и задължително, че цялата седмица всъщност е в памет на приснопаметния митрополит Кирил, който в края още на милата година благослови тази годишното издание на седмицата и участваше в подготовката на програмата, но за съжаление трагичната му кончина така, нали, прекъсна неговото участие. Но аз мисля, че това, което сме заложили в програмата и самата тема, която той благослови и посочи, ще бъдат като една добра памет за него. Още повече, че по време на откриването на седмицата ще има специални възпоменателни слова в чест на митрополит Кирил от хора, които са го познавали още от най-раната му младост и до последно време. Иначе седмицата и програмата на седмицата така подредена е, както винаги, по традиция, но тази година се отличава с няколко по-специални мероприятия. Ще има много интересна изложба, посветена на света гора Атон. И най-интересното е в това, че една голяма група млади варненци в началото на миналото лято посетиха Атон и направиха много добри фотоси. Ще има няколко извънредни представения
на специални издания и учебни помагала за изучаване на християнската култура и много различни срещи с нашите гости, които сме ги подредили така, че хората да могат по по-достъпен начин да общуват с тях. Какво ви провокира да изберете да се спрете точно на това мото? Благодаря за този въпрос, защото мисля, че това е най-важното. Заглавието на тази седмица е провокирано от това, че в днешно време за истината не се говори като за нещо, което може да бъде признато като едно и единствено, защото, както и вие казахте в анонса, че истината е една, ние пък вярваме, че истината е Христос. И затова тези думи, които той е казал, познайте истината, истината ще ви направи свободни, всъщност са думи, с които ние така се вдъхновяваме да опознаем Христос като истина, защото именно познавайки Христос ще можем да придобием желаната свобода. Иначе другото, което ни мотивира да поставим точно тази тема като заглавие на тази годишната седмица, това е, че много хора днес, в днешно време, въпреки доста големи така постижения в науката, в изкуството и в културата, много хора се лутат относно това кой път да избират. Този въпрос бил актуален още, например, по времето на Пушкин. Той в едно своето стихотворение казва: душа ти си толкова е страдала, но винаги стоиш на кръстопътя и не знаеш кой път да поемеш. И аз мисля, че много хора се намират точно в такова състояние. Се намираме на един кръстопът, от който не знаем много често кой път да намерим. И пътя, който изберем, да е този, че наистина да се чувстваме като на път, който води към тази цел, в която да се чувстваме истински, свободни, радостни, щастливи. Преди няколко седмици във Варна, например, минаха така наречените дни на щастието. То мина сравнително камерно за Варна, бих казал, но в същото време аз имах възможност да посетя тези събирания и видях, че много хора са търсещи и хора, които са млади, но в същото време търсят щастието. И аз мисля, че църквата днес, както винаги, е тази, която е длъжна да посочи смисъла на живота за младите. А смисъла, мисля, че е там, където е истината. Протоиерей Шаган, при все, че би могло да звучим доста абстрактно на поколението, изживяло едни 50 години в абсолютен атеизъм и отдалечаване от църквата, и при все, че бихме могли да сме по-близки като разговор до младите хора, да приемем, че голяма част от тях е възпитало у себе си, да не знам, благодарение на литературата, семейната среда, но не и на училище, тъй като вероучението така и не се въведе. Но мислите ли, че има обръщане на младите хора след 23 години преход към традиционните изконни православни ценности? Ето едно подобен род световно събитие би могло да бъде едно от лицата за доближаване. Знаете ли, аз не мисля, че това се случи, и мисля, че това не се случи поради няколко причини. Една от причините е, че възрастните не можаха да посочат смисъла на живота и истината за младите, защото бяха объркани, както ви казахте, през тези 50 години. И младите, днешните млади, завариха своите родители в този период, когато всичко се обърка, нали, се причупиха стереотипите и мирогледа, завариха своите родители именно неопитни от гледна точка на това и неспособни да им посочат истината. Затова се получиха много пътища за младите, по които те тръгнаха. И в същото време църквата на свое време, мисля, че нямаше достатъчно сила и решителност поради ред причини. Една от тези причини това е, че тя също 50 години наравно с всички живява в времето на атеизма и беше доста смачкана и прекършена до голяма степен, за да може изведнъж да се изправи и в началото на прехода още да засвидетелства категорично за някакви основни неща, макар че тя започна
въпреки всичко да го прави с своите немощни темпови, но днес все повече и повече се появяват така добри признаци в църквата най-вече, които за мен лично са доста обнадеждаващи от гледна точка на това, че има къде да отиде един млад човек, търсещ млад човек, и да намери достатъчно литература, разкриваща смислите, да намери опитни християни, да намери свещеници, които биха могли да му помогнат, да намери жива църква като общност, в която има богослужение, има просвещение, има милосърдна дейност. Имаме такива във Варна и аз мисля, че именно благодарение на митрополит Кирил във Варна се създаде такова живо християнско общество, може би не толкова многобройно, както бихме искали да бъде, но християните винаги са били малко. Христос още е казал, не бой се, нали, малко стадо. Но това е солта, която и кваса, които могат да осолят и да заквасят доста неща. И аз мисля, че седмият на православната книга е едно от тези средства, на които, и като мероприятие, на което ние можем да засвидетелстваме за Христос, като за истина на живота. Прехода ли възпита повече атеисти или режимът до 89-та година според вас? Склонен съм да мисля, че режимът до 80-та година възпита повече. Днешният съвремен млад човек не е атеист. До голяма степен много хора са вярващи. Другия въпрос е дали те вярват, например, в Христос, като в истина. Разбирате ли, ние повечето от българите вярват в Христос. И аз съм си правил доста често опит да питам дали вярваш в Христос. Да. И когато им задавам следващия въпрос, а вярваш ли в Христос като в истина? Или вярваш ли в Христос като в живот? Или обичаш ли Христос като истина? И обичаш ли Христос като живот? Точно тук се спъват повечето вярващи в Христос хора, което ми отговаря на въпроса, че хората не познават Христос именно като истина, именно като живот. И може би тук е въпросът да се каже, а всъщност момента да се каже, а всъщност кой е за нас Христос? Това е една обикновена личност, един обикновен философ, или това е Бог-човек, който е слезнал, нали, свише като Син Божий, станал човек и засвидетелствал чрез своето Евангелие цялата истина за човека, за света, за Бога и за живота. Ето това са основните въпроси, които вълнуват всеки един човек. И аз мисля, че търсещия човек си ги задава, си ги поставя като приоритетни въпроси, на които би трябвало да намери отговор. А на тези, които все още не са си поставили тези въпроси, препоръчвам да си поставят въпроса: що е човек, що е Бог, какво е света, какво е живота, какво е истината, и да започнат да ги преследват в търсенето на отговор. Аз ви зададох въпроса така, защото сега няма какво се лъжим. Последните години българина оскотя неимоверно. Някакси усещането за бедност, за дори до степен на мизерност, в такива степени ни е обзело, че този разговор за голяма част от хората може би наистина е абстрактен и чужд, което се личи в поведението на голяма част от обществото. Аз си давам напълно сметка за това, но в същото време бих искал да се обърна към неоскотялата част на човека, в която вярвам, въпреки това, за което ви казвате, че човек до голяма степен е оскотял, но въпреки всичко, във всеки един човек се е запазило сърцето като център на чувствата, на преживяванията, като център на любовта, например. Като центъра, в който всеки един човек, умен, усеща най-съществените неща и най-съществените потребности. Например, всеки един човек, за да не бъде голословен, има чувство за любов. Всеки един иска да бъде обичан и всеки един иска да се научи да обича и да обича искрено. Но наравно с чувството за любов, във всеки един от нас има чувство за живот, например, и чувство за справедливост, като чувство за правда и желание да живееш в истината и да се разграничиш от лъжата и да не живееш в нея. Но незнайно защо, ние на първо място винаги чувстваме любовта,
и чувствата за любов, а чувствата за живот, за правда, за истина не винаги ги чувствам. Или когато ги чувстваме, не ги преследваме в сравнение с това, както бихме преследвали чувството за любов, например. Ако имаме чувство за несподелена любов, търсим къде можем да бъдем споделени, например. Но когато имаме и чувство за живот, би трябвало да търсим, а къде можем да реализираме тази надежда за живот, която намираме в своето сърце. Затова отправям и така, всъщност обръщам се към тази не загубена част на всеки един от нас, в която вярва самия Бог, виждайки ни като потенциални личности, като истински хора. Затова е дошъл да ни спаси Христос. И не бива да изхвърляме така наречения оскотял човек на буклука, нали, предварително, а да го видим от другата страна, въпреки неговата загрубявост, която той е унаследил поради ред неща, понякога даже без да е виновен в това. Може би ние сме виновни за това, че той е оскотял или загрубял, или изгубил своя човешки образ. Но в глъбината винаги той си остава човек, стига да намерим тази глъбина, за която да се захванем и да дадем повод тя да бъде разчистена от всичко, което я направил, го е направил човек груб и така неприличещ на себе си и на човек. И ако това също звучи абстрактно, то тогава аз мисля, че нещата са много по-сериозни. Но не мисля, че това не би помогнало всеки един мислещ, умен човек. Тоест, когато казвам умен, имам предвид човек, който има ум, нали, който не го е изгубил, а такива все пак са повече, отколкото тези, които са изгубили ума си. И мисля, че умният човек винаги би могъл да намери кураж и да види в себе си това, с което не е съгласен, и да го се опита да го отхвърли, да го изостави като нещо вехто, старо, и да намери това, което го зове към истината. Това, което го кара и го тласка да се научи да обича. Да намери жаждата за живот в себе си. Да намери жаждата за истина и за правда в себе си. И като има такава, да ги преследва. Това е свойство най-вече за младите хора. Младите хора са винаги по-така оптимистични. Те не се страхуват да надникнат в задния двор. Те не се страхуват да излезнат и да протестират. Те не се страхуват да търсят. И аз мисля, че трябва този млад импулс на оптимизъм или оптимизма на импулса на младежите, ние да го запазваме все по-дълго, докато го имаме, за да дерзаем. Нали? Защото който дерзае, както е казал св. апостол Павел, тогава крепне неговото сърце. Протоиерей Шаган, благодаря ви за гостуването. Успешно провеждане на седмицата на православната книга. Така ще си взаимно съдействаме, за да представим и ние, доколкото можем, част от гостите, като така част от седмицата. Благодаря ви отново и успех ви пожелавам. Ако ми позволите само да кажа, че тази годишната седмица е интересна с това, че на нея ще присъстват известни антрополози, известни философи и психолози. От гледна точка на това да разгледат православната антропология, православната философия, православната психология. И аз мисля, че това ще е интересно издание за един по-широк кръг хора, които ще ги подпомогне за така ревизиране на цялостния им живот. Благодаря ви, успех! Благодаря! Прекъсвам за 2 минути пауза, след което следва Калян Илиев Кукимото. Във втората част на изданието днес гост в студиото е Калоян Илиев, познат като Кукимото. Здравей, добре дошъл. Здравей, благодаря ти. От понеделник се открива предстоящата ти изложба в Габрово. Какво ще включва тя и защо точно там? Поканиха ме от Габрово в рамките на един техен фестивал за визуални изкуства, локация Център, да участвам със самостоятелна изложба в едно от пространствата из целия град, като те наблягат на всички видове изкуства. Ще има поезия, музика,
графити, може би, фестивали разни, където са през годината са представили в различни градове, ще ги представят сега и в Габрово. Това е инициатива, мисля, за втори път се провежда там. Има доста активни хора в рамките на този град, които работят усилено за това да представят различни артисти от цяла България. И по покана на Ива Сейкова, организаторката, и аз приех. Всъщност, изложбата ми се открива в понеделник на 23 от 16 часа в една нова галерия, на която още дори не знам името. Но това може да се разбере от програмата на фестивала, а тя може да се види в интернет. Какво включва новата ти изложба? Да, тя е не толкова нова, защото е Любовта на егоцентрика минава през главата 2. Това е продължение на първата, която беше в галерия Булард във Варна. Правя едно такова продължение, защото излагайки се в град, който не съм така познат, въпреки че това ми е втората изложба там. Първата беше в галерия Орловска 10, която е на същата организаторка, галерията. Сега за втори път, но все пак не съм така познат и наблягам на себе си, върху себе си, защото в всяко едно участие, където трябва да наблегна на присъствието си в самия град, в самото пространство, тръгвам оттам, от себе си, оттам нататък вече към работите ми. Затова става въпрос пак за Кукимото, както винаги. Всъщност работите са от няколко различни изложби, плюс някои нови, които не съм показвал. Някои, които не съм показвал никъде другаде. Нещо като сбор от няколко неща. Различни. Това всъщност е част от последната ти изложба това лято. Как всъщност премина лятото за теб? Това беше в Contemporary Space или съвременно пространство. Изложба, която бе от 3 до 31 август. Една от успешните ми изложби, изцяло посветена на шоколадовото яйце, което всички разбраха, че запленило моето съзнание и всъщност от малък и всъщност то ме изгради до някъде като артист, колкото е парадоксално да звучи, но там любовта ми към играчките и към самата опаковка и към материалния свят, та до днес, до духовния. То това, че те е изградило като творец, не звучи парадоксално, защото в онова соц време, именно това е най-пъстрият детски момент, който всеки един от нас изпомня. Срещата с, нали, великото, огромно в главите ни, шоколадово яйце. Парадоксалното е, че днешните деца вече не усещат тези неща по този начин. Да, правя дори срещата с играчките, за тях вече не е толкова... Каза го, защото е един вид продукт на масовата култура, нали, изобщо на консуматорския свят. Затова е парадоксално, но се правя тук много, защото то все пак е нещо по-специално от всички други продукти. Соц времето взема доста сериозно, доста сериозен творчески обем при теб. Да, има причина за това. За много то е различно. За едни е най-лошото време, което може да съществува. Дори и моите роднини са изпитали имат неприятни случки, свързано с него или не до толкова. Но всъщност за мен това си беше едно много приятно време, тогава бе моето детство и аз не мога да се оплача по никакъв начин. Прекарах си много добре. Наистина израснах в едно добро семейство, в едни добри условия. И не гледам с носталгия назад, защото смятам, че утрешния ден е по-важен от вчерашния. Но ми харесва всичко свързано с него и го използвам до последния момент, понеже аз съм като един използвач на времето, в което живея. Не том да използваш, не звучи много добре, но се възползвам от всичко, което съм преживял, защото все пак това е моят опит. Нали? А нещата ми са свързани с опита ми, за да стигна до... Докъде стигам, аз си изгубих мисълта. А какво се случва сред творците и в средите на модерното изкуство в България? От моя гледна точка? Да, от твоя гледна точка. Имаш ли някакви имигрантски настроения във връзка с така една ново появила се вълна от имигранти последните 2 години? Не, даже смятам, че това е един... Той не е грешен подход. Много, много артисти го предприемат, понеже те биват изтласкани от собствените си градове и от държава поради
неблагоприятните условия за развитие. Те наистина нямат какво друго да направят и не виждат смисъл от това да живеят и да се мъчат и да страдат тук. Затова решават да отидат някъде по света. Аз не ги виня и аз бих направил също. И аз съм ходил, и аз съм учил в Полша, примерно. Но това няма никакво значение. Смятам, най-важното от това, мисля, че тези хора да се върнат тук и да направят нещо за собствения град, понеже няма значение всъщност за откъде са, от Варна или от кой друг град са, но мисля, че те трябва да се върнат и наистина да положат усилия това, което са го научили там и възприели и могат да го приложат тук и то да е успешно ни да направят една по-добра действителност и да нямат причини да напускат тази действителност. Ти не си ли даваш реална сметка, че в големите европейски столици ще бъдеш много по-добре оценяван, отколкото в някаква посткомунистическа, източноевропейска страна? Да, аз пътувам много, бил съм на много места по света и виждам, че е така. Наистина съм добре приет, но това е само за малко. Той има едно такова лицемерие, чисто чуждестранно към всички пришълци един вид и аз не смятам, че някой там сиди и се развива и живее наистина пълноценно и щастливо. Това е просто, ти ставаш част от машината, тяхната машина, тя се състои от много елементи, ти ставаш поредния елемент и все пак трябва да направиш нещо, за да живееш и да развиваш да продължаваш да живееш, да се развиваш тази машина, а то може би са доста компромиси със себе си и ставаш като тях. А мен не ми харесва какви са те. Мисля, че при нас хората, каквито и да са много по-истински от всеки друг средностатистически европейски гражданин. Не те ли съблазнява идеята, че там би могъл да бъдеш купуван значително по-добре от тук? Оказва се, че не е точно така. Излагал съм в различни градове по цял свят, но не се купуват нещата ми по-добре, отколкото тук. Тоест, тук аз съм доста по-познат. Тук съвсем спокойно на собствения си език си изграждам представата за себе си и могат, т.е. всяка една визия, която представям в публичното пространство, е била подплатена с всичко това, което с моето присъствие. Дали ще е телевизионно, не в някой ефир или някъде другаде, но или сред хората, докато там някъде отсъствам, някак си отсъствам. Може би затова все пак аз не съм чак толкова популярен по света. И точно това отсъствие е този момент, който аз там не съм по-добре продаван и котиран, отколкото тук. Антропологичните символи на властта от миналото присъстват в твоето творчество, от настоящето обаче присъстват ли, взираш ли се във всичко, което се случва в съвременния социално-политически живот или единствено знаците от миналото на властта те вдъхновяват? Все пак аз не разграничавам нещата на минало, настояще и бъдеще. За мен всичко е едно. И аз вярвам в това, че то вече се е случило. Така че, мислейки по този начин, това, което представям от миналото, то е много свързано с настоящото ми развитие и живот и отправено към бъдещето. Така че всичко това взето от там, то не се различава от всичко това, което ще ни се случи тепърва. Нещата са свързани и по този начин няма как да ги разделя, както също се отнася и за това, че не взимам страна, понеже монета винаги има две страни и аз не мога да кажа да, аз съм за това, защото и двете страни винаги са прави. Така няма, това е като с добро и зло. Няма нито добро, нито зло. Нещата са две и те съществуват. Номера е да намериш баланса и затова все пак, изхождайки от миналото, аз не седя само там. Винаги има поглед в бъдещето, а живея в настоящето. Добре, благодаря ти за това гостуване. Пожелаваме ти успех на поредната изложба в Габрово. Да. Благодаря. Искам да използвам възможността. Сестра ми е рожденничка на 17-ти беше рождения ден, но ние ще го празнуваме днес, затова искам да я поздравя. Како, честит рожден ден, бъди жива и здрава, обичам те. Благодаря ти за гостуването и успех. Благодаря. Продължаваме с интервюто с главния инженер-конструктор на танкера Хан Спарух. 35 години се навършват през 2013 от пускането му на вода. Вижте една малка част, като следващата събота ще излъчим цялото интервю заедно с така оформено като един по-обширен документален репортаж по тази тема.
Казвам се Ташо Попов. Завършил съм в България корабостроително инженерство 1954 година и през целия си творчески живот фактически съм се занимавал с корабостроенето. Отначало като конструктор в конструкторското бюро на завода, след това като проектант в научно-изследователския и проектно-конструкторския институт във Варна, така наречения НИПКИК, където проектирахме предимно под мое ръководство редица танкери от най-различен тонаж. От началото започнахме с 5700 тонен танкер, след това 6500 тонен танкери за Норвегия, за които бяха построени 6 броя за Норвегия, за БМФ имаше построени. След това дойде и нашето сътрудничество с полската корабостроителна индустрия и преди всичко с корабостроителницата в Гдиня, която имаше опит в многотонажно корабостроение и се сключиха спогодби между българското и полското правителство за съвместна работа в областта на корабостроението. В момента, това говоря за годините след 1970 година, обстановката в света беше такава, че се търсиха много танкери за превозване предимно на сурова нефт. Суецкият канал беше закрит и всички корабособственици търсиха да намерят строители на танкери. Ние с корабостроителите от и проектантите специално от години имахме много вече тесни връзки. С помощта на тяхното конструкторско бюро в Гдиня беше изготвен техническия проект на танкера и след това в България под мое ръководство се изработи работния проект. Искам да поясня, че обикновено през три стадии започва проектирането на корабите въобще. Идеен проект, технически проект и накрая работен проект. Естествено, работният проект е по обем най-много голям и иска най-много време, иска най-много усилия и в това отношение смятам, че българските проектанти се справиха при проектиране на 100 000 тонния танкер прекрасно. Естествено, това беше една кулминация за нашето корабостроене и доста имаше опасения дали ще можем да се справим с такава голяма задача. Но благодарение именно на натрупания опит в нашите корабостроители от строителството и на, както казах, на по-малки кораби, много малотонажни, и благодарение на опита и на проектантите, които вече се натрупа, бяха много от тях командировани в напреднали корабостроителни страни, като Япония. Между прочим, трябва да кажа, че и аз бях 2 години в Япония и се запознах с японското корабостроение много добре. Но там бях не като проектант, а като изпълняваш
длъжността представител на българското морско, българското морски флот по приемане на строящите се в Япония танкери за български морски флот. Та думата ми е, че ние фактически имахме добра подготовка, но то е голям обем работа, която предстоеше за 100 000 тонния танкер. Естествено, натоваря доста завода. И благодарение на, вие казахте, ентусиазма, не само ентусиазма, трудолюбието, но имаше също и много ентусиазъм в работата на обикновените работници, говоря, и в проектанти и ръководители на завода. Проектът общо взето беше труден, нали? Не може да се отрече, защото ние трябваше да вложим в него последните постижения в световното корабостроение и специално танкеростроението. Корабът беше проектиран да бъде автоматизиран с специална инерт газ система, която запълва танковите, празните пространства на танковите по време на експлоатация, за да предотврати евентуални пожари и така нататък. Много неща, които ние се срещахме ежедневно с трудности, с които все пак на крайна краща се справихме добре. Но искам да подчертая, че строителството на 100 000 тонния танкер даде възможност на завода да обнови изцяло оборудването за обработка на метали, оборудването за подготовка на механизми и тръбопроводи в завода, което доведе до висока производителност и така наречени насищане предварително на корпуса с механизми, тръбопроводи, електрооборудване и така нататък. Кораба в следствие на това беше спуснат на вода на готовност към 90%, което улесняваше много добре завода до периода за достройката, за построяване на кораба. На тая снимка, която е взета от списанието Корабостроение и корабоплаване от 75-та година, ясно се вижда работата на завода за обемни секции на корпуса. Преминаването на завода към такива обемни секции фактически стана благодарение на големите кранови, които бяха от оборудване на завода с 500 тонен кран, с 800 тонен кран. И на снимката се вижда обемни секции от бордовите танкове на танкера. Предварително се изготвят настрани от доковата камера. Това е обемна секция и тук в по-ранен стадий същата, които се изготвят с голямо тегло, насищат се с тръбопроводи и механизми и с крановите, големите кранове се вдигат и се поставят в доковата камера и сборката на корпуса, така наречената, събирането на корпуса от тези обемни секции става много по-бързо и по-ефективно.
на изданието днес следват части от разказите на военните ветерани във Варна, които са над 450 души. Имат свой съюз, в който са обединени, клуб, в който се срещат и споделят спомените си от миналото. Предлагаме ви една съвсем кратка част от техните разкази, които сме записвали през изминалата и тази година и оформяме също в отделно издание. Един доктор и една сестра и една самарянка, 36 човека. Всеки ранен. Кой с гипс, кой без ръка, кой без крак, кой къде е ранен. И сутрин тия 32-ма аз трябва всичките им рани да отвържа. Дали спала, не спала, 6 часа, казват ставай. Развръзвам ги до другите. Връщам се и визитацията пристига. И казва на тоя, той, но и страта пише, кой да се изпише. На мен ми е поредено това. Барабаните са стерилни материали, друг къща. Една такава големо тюфели му викаха там коли. Мръсните там се захлупват да кой е по-добър бинт, купер, после пълно навиваме. Няма материали, няма много. Айде, докато ги пък превържа до там, връщам се да им мера пулс, да записвам по този. Които са с гипс, пищат, че въшки имат в гипс. Едни бели такива въшки, с един черен гръб, една точка, ама вървят като крушум. Обаче, като сме зигзаг, като сме въртели, не сме вървели наляво, надясно, ние вместо да тръгнем към нашите, ние сме се набили германците. Като на набу, така, ай, и наприниха те се. Приниха на германците, обаче, там те глобиш. Он е германец, не ти дава ядене нищо. През дена товарим камиони с боеприпаси, те тежки сандъци, нищо не ни дава. Дават и на харание с картофи, не белени, те за прасето по-лошо са по-лошо. Сложили нашия пасол, стои с шмайзера и казва, есен, яш. И ти ще го ядеш. А тая сол така за вода ти, умираш за вода, не може да такова, а не ти дадат вода. Ми са там отвън германица и ти като лежи само приглъщаш и няма, казвам грозово. И така умираме от глад. По-хубаво да бягаме и си направим една сметка. За стаята, където нас затвориха, е на 20 метра на един сенувал. Ние колко отворим прозореца, с 20 крачки ние сме там. Тоест, обаче, като мини там нататък, докато се върне той тук, ние трябва да сме за сеновала. От сеновала, там вече има един такъв, една шатра пак друга, ще прибягаме да не. От там фащаме полето. И какво? Вечерта, като се смени поста, чак след 2 часа те трябва да не проверят, дали сме там. След 2 часа ние обаче минахме 5-6 км, заминахме. Тръгнахме да се връщаме за България. В Битоля обаче, командира на 55-ти Охридски полк, полковник Дренски, води целия полк и ние граничните войски и ние се присъединихме с тях, като стигнахме. В Битоля обаче България вече обяви война на немците. Немците имаше един генерал Нерезов сина, капитан Нерезов, той перфект владееше немски. Много хубаво лежи и често пъти ме пращаше при немците да му зареждам акумулаторите за радио да иде нататък. И ходих аз там в техния щаб с охрана и т.е. нататък. Както иде, те са подробности. И те навкараха в една тесни улички такива. Немците обаче отгоре от къщите, през прозорците, въоръжени с автомати и картечници, и наредиха цялото си оръжие да оставим, да не обезоръжат. И не обезоръжиха. Полковник Дренски не може да понесе този удар, нали така, и той пред мене на 4 метра си тегли куршума, застреля се сам. А капитан Нерезов, той беше главният
човек, който предаде нашата армия. И какво мислих? Една армия без оръжие. Това са хора, вече добитък. Каквото го направиш ти, където го откараш там. Там ти, ако му дадеш да се храни, ще се храни. Ако го впрегнеш в колата, ще го влачи. Няма някъде. Това е пленник. Вкараха на в юнашкия дом, там на Тигне, спортния стадион. Там обаче условията са страшни. Много народ, няма храна, немците и ни големи, високи зидови, немците го храняват с патрул около да. Но стояхме, може би, около 7-8 дни там. Но то условията толкова трудни, тежки и без храна, защото днес, то не за нас да имаме, и за тях нямаше храна, което поемат от Гърция вече, пленяват тъй нататък, те си да изхранят собствената си войска. А за нас къде? Тогава ни 5 момчета тук от Варна. Те бяха повече от Варна си, и ни от Търговишко бяха другите момчета. Младжат двама тук от Варна бяха и ние. Чумгаров и другия Тотио. Както и да е, ние решихме да избягаме от лагера. Наблюдаваме къде минава патрула през нощта. От тук преминаваме и прескачаме оградата. Този Тотио беше понеже малко по-едър. Той, на него се качваме да се качим през оградата и минаваме от другата страна. Обаче най-последния трябва да го издърпаме по някакъв начин и той мина. Какво направим после нататък? Влизаме в града, вземаме цивилни дрехи. Моите дрехи бяха под офицерски дрехи, много хубави. Нови новинички съвсем, като му облякаха от партизаните, вкараха му в казармата, облякаха му на нова сметка. С хубави дрехи, нови. Влизам аз в една къща и ми дадаха те цивилни дрехи. Дадаха ми 3 дрехи. И всичките, и момчета, и другите, 5 човека, 6, избягахме ни и тръгвахме към Приля. Благодаря ви, че днес бяхме заедно. Разделяме се до понеделник. Европейска Варна на живо от 18 часа. Гост ще бъде председателят на местния парламент във Варна, господин Иван Луков, с коментар по последните решения, които се взеха в зала пленарна. Откри се новият политически сезон, както знаете. И както така има един анекдот, не бил политически, а туристически, не почвал, а приключвал тук във Варна. Довиждане до понеделник.